Пресечната точка. Започва Пресечна точка с Михаил Дюзев. Здравей, България, където и да си. Гледате Пресечна точка, предаването, в което новините получават първия си коментар. Започва седмица, в която ще отекват новините след бунта на частната военна компания Вагнер. Събитие, за което военни и политически анализатори продължават да търсят отговори, а и как отеква в целия свят. Въпросите, които задават събитията в Русия, ще коментираме и в нашото студио. Ето кои са гостите ни тази седмица. Първият ни гост познавате от музикалната и телевизионна сцена. Камелия Воче завършила естрадно пеене в Българската държавна консерватория в класа на Ирина Чмихова и Цветана Възвъзова. Носител е на награда от Златния Орфей, както и от много международни конкурси в Сочи, Дрезден, Алма-Ата и други. Живяла е в Италия, където е успяла джаз певица, дори излиза на сцената на големия песенен фестивал Сан Ремо. След това се връща в България, продължава музикалната си кариера. Била е телевизионен водещ, участвала е в нашумелите формати на нова Big Brother и Hell's Kitchen. Автор е на книги с рецепти от италианската и българска кухня. Преди дни Камелия Воче отпразнува рождения си ден в италиански замък в Кампания, а днес усмихната и елегантна влиза като коментатор в Пресечна точка. Добре дошла! Добре, здравей! Радвам се, да, че намирате време и за нас. И каквато идеята на нашето предаване, все пак да проверим хора с различен професионален интерес, разбира се, по събитията, които определят живота ни. Ето, може да бъде много възпитателно и въобще за всички българи да отново да започнем да имаме диалог помежду си, защото липсва определен. Добре, благодаря ви. Нека да видим вторият ни гост, също е дама, уважаван юрист. Адвокат Йорданка Бекирска е завършила Международния институт по социология на правото в Испания. Специализирала е в областта на правата на човека, в частност правата на децата и правата на жените. Работила е с много неправителствени организации, занимаващи се с тези въпроси. Била е изпълнителен директор на Български адвокати за правата на човека. Напоследък специализира в областта на семейното и международно право. Работи активно и по други социални проблеми, като домашното насилие, сексуалния тормоз на работното място, полово-базираната дискриминация. Тя е единственият представител на България в Комисията по права на човека към Федерацията на европейските адвокатури в Страсбург. Със своята богата професионална експертиза, тази седмица Йорданка Бекирска влиза в Пресечна точка. Добре дошла! Благодаря! Съвсем наскоро имахте събитие в България, ако не се лъжа, да, асоциацията. Да, точно така. А вие не сте и само член, а сте и президент, председател. Да, вече от ноември насам съм и президент на Комисията по семейно право в Европейската федерация. И България все повече заема по-високи позиции в Европейската адвокатура, което е изключително важно, не само за мен лично, разбира се, но и за всички адвокати. Така добре, че това са важни стъпки напред. Нека да видим и третият ни гост. Познавате го и като политик, и като анализатор. Светослав Малинов е политолог и в момента е ръководител на катедра политология в Софийския университет. Той има богата кариера като политик, един от основателите на ДСБ, два мандата евродепутат и един мандат народен представител в 40-тия български парламент. Освен това е преводач на научна литература. За преводите си на световни политически класици е носител на награди на Съюза на българските преводачи. Ситуацията у нас в момента коментира кратко. Политиката, нещата винаги могат да бъдат и по-зле. Тази седмица в Пресечна точка коментатор ще бъде Светослав Малинов. Добре дошъл. Добре дошъл, господин Малинов. И първата ни тема е, разбира се, свързана с политиката. Доколко и по-зле може да бъде? О, разбира се. Ми то беше по-зле съвсем доскоро, ако питате мен. Ето това е, да, как да кажа, добрия увод към първата ни тема. Разбира се, започваме с политика и въпросът кой клати кораба на властта. След като продължаваме промяната Демократична България поставиха 7 условия пред своите партньори, Бойко Борисов поиска пък коалиционно споразумение. Кадровите назначения създадаха напрежение в ротационната сглобка. Днес се проведе среща между представители на ГЕРБ СДС и продължаваме промяната Демократична България. Да чуем част от изявленията след разговорите и какво каза по-рано днес премиерът Денков. За нас голяма изненада беше съставът в участващите в тази среща, защото, за съжаление, не видяхме нито председатели на парламентарни групи, нито авторизирани лица. И не случайно срещата продължи не повече от 20 минути. Ако се окажат верни сигналите, които получаваме, че се планират употреби или злоупотреби на държавния апарат
в помощ на една партия за местните избори, във вреда на друга, това наша отговорност ли ще бъде? Айде да не вкарваме всичко в сюжети много близко до садизма, мазохизма или самонараняването. Защото вече звучи несериозно. Министерският съвет си вземат някакви решения, назначават си някакви хора и ние считаме, че отговорност за тези номинации не следва да носим като парламентарна група. Днес... Много не ми се иска правителството да се превръща в някакъв комитет за трудоустрояване, както изглежда на моменти. Ако не беше такъв процес, отдавна да съм назначил всички заместник министри и отдавна да съм назначил всички областни управители, защото химикалката е в мен, както се казва. Искрите във властта, игра на нерви, политически ходове или реална опасност от разпадане? Пръв по темата, разбира се, с коментар ще бъде Светослав Малинов. И вие сте прав, господин Малинов, че днес тона е далеч по-умерен в коментарите от, така, от хората, които представляват формациите в управлението на властта. Впрочем, вие как го наричате настоящото управление? Това е коалиция, но коалициите са най-различен вид и можем да ги наречем силни, слаби, плътни, рехави. Това е една много слаба, рехава коалиция от гледна точка на присъствие на политици. Освен това е и асиметрична. В смисъл има много тежко представителство на една партия от 7-те или 5-те, зависи как ги броите. Това е Продължаваме промяната, които имат най-тежките постове. Премиер и финансов министър, това е оста, около която почти всяко правителство се ориентира. Тази асиметричност създава напрежение, коалицията скърца, но да не забравяме и по-важния факт. Тази коалиция е непопулярна сред по-голямата част от избирателите на самите партии. Не, че те биха искали тя да не съществува, но тя не е много популярна. Така че политическите лидери първо трябва да говорят на избирателите си, защото пак идват избори. Аз знам, че политиците мислят в момента за местните избори, далеч преди избирателите да мислят. Същевременно има и неотложни управленски задачи. Същевременно има вече и кабинет, който трябва да функционира. И така, че едни ще говорят на едни, политиците ще говорят на избирателите си с оглед на местните избори, премиера Денков и вице-премиера Габриел ще се опитват да успокояват страстите. И така ще продължи още известно време. Не мисля, че ще спрат този тип напрежение с оглед на формулата. Но опасност за предсрочни избори или преди местните избори, така да ги кажа, бързи предсрочни, според мен няма. Защото нямат интерес тези формации, вероятно. Нямат това. Интерес, нямат и основания, а и всичко това, за което става дума, независимо, че някои от нещата звучат много тежко като обвинения, всичко това е напълно поправимо и те първа, според мен, ще се изградят няколко механизма, да не ги споменавам, тъй като това са подробности, не че са нещо тайно, да, които ще намалят напрежението най-вече при кадровите назначения. Искам само да отбележа, че това е коалиция, която наистина се прави в движение, но не защото партиите са неподготвени, а защото нашата конституция не позволява едно редовно правителство да стои на власт, докато партии договарят коалиционно споразумение за следващото редовно. Много добре знаем, че при нас към редовно правителство се преминава след като на власт е служебно. Да. Така че да не ми дават пример Германия, това е полуграмотен пример. Истинските грамотни хора знаят, че в Германия може и 60 дни да се договарят, след това да пуснат споразумението да го гласуват избирателите им, защото те винаги имат редовно правителство. Докато ние трябваше да избираме или предбързи предсрочни избори, или неподготвена коалиция. Разбира се, че една неподготвена коалиция е по-разумния вариант. Ние имахме синхронно, общо взето вървяха нещата и с Финландия, където също правителството управляваше, докато се водеха преговорите. Така е. Да. Нека някой само да се запита тези отгласи от Европа, които идват. 500 дни в Белгия се водят преговори за правителство. 365 дена даже имаше в Холандия, която по принцип има малко по-лека структура. Как така? Ами така, защото те имат редовно правителство. И преговорите за новото правителство не стават под напрежението да се сваля служебното правителство, което на всичкото отгоре в България, знаете, не е и пълноценно и няма работещ парламент. Ето това е тайната на дългите и качествени коалиционни преговори. Различна конституционна уредба, в която всичко това става, пак повтарям, при редовно правителство и работещ парламент. А при нас, уви, вече всички знаем как е. Да. Госпожо Бекирска, вие като юрист, виждаме, че един от акцентите на една от
спойките, така да кажа, на участниците в процеса на управление и на взимане на решение в Народното събрание, е конституционната реформа. Тоест и въобще съдбата на промените в Конституцията и съдбата на това как функционира въобще правната система у нас. Да, тя е наистина препъни камък, нашата съдебна реформа, която последните 10 години говорим основно и само за нея. Докъде е стигнала и как функционира, сами виждаме и всъщност всяко едно следващо правителство се опитва отново да извърши съдебна реформа. Към настоящия момент обаче Конституцията наистина има нужда от промяна. И как това ще се случи, дали чрез Велико народно събрание или не, това също предстои да бъде предмет на обсъждане. Това, което беше отново проблем, беше факта, че Делян Пеевски влезе точно в тази комисия. И някак си това обостри доста страстите. И аз на този етап някак си имам усещането, че този дисбаланс, за който говореше колегата в началото, да има преимуществено представители на ПП, ДБ в настоящото правителство и ГЕРБ да участват с много малък процент, всъщност на мен ми се струва, че не е случайно. И това, което виждаме в момента, реално някак си е очаквано. Очаквано, защото тя беше нестабилна тая коалиция още от самото начало. Тя беше направена точно защото трябваше да има решение, но то не беше устойчиво. И наистина в момента с допълнителните условия, които се поставят, тази сглобка, за която стана въпрос, това е нещото, което мен много ме смущава, защото ми изглежда като предизвестен край. Аз също не мисля, че би имало скоро предварителни избори, такива предсрочни, преди местните. Още от години насам, може би последните 2 години, се чува, че топката ще се тупа до местните избори. Това е, нали, така един слух, който битува. Не знам дали е истина, но аз тогава преди 2 години и половина не ми се струваше реалистично, но истината е, че в момента това виждаме. И наистина, обаче, като от юридическа гледна точка, понеже това беше вашия въпрос, със сигурност тази конституция трябва да се промени, за да можем да имаме и устойчиво управление, съдебната реформа да се случи веднъж завинаги и да можем да променим и да допуснем и промени в нашите законодателства, за които пречи в момента конституцията. Камелия, към вас. Как ви изглежда тази политическа игра? Нещо, което мен особено ме изненада, е това, че се говори за тази коалиционна декларация сега. И че след толкова много сбирки и разговори помежду им, която сглобка аз не виждах много позитивна, по простата причина, че не се чуват ясни позиции на отделните персонажи, какво искат да дадат на този български народ, какво искат да постелят от тук натам, по-скоро се вижда само едно атакуване едни на други. И се учудвам, че при толкова много спорове нямаше създадени точни и ясни точки на това съвместно съществуване от тук натам, преди да стигнем до това да спорим днес, когато вече е създадено това така наречено коалиционно правителство. А очаквате ли да се стигне до някакъв общ документ? Аз мисля, че да. Много ми хареса изказването на господин Бехар миналата седмица, когато каза: седнете и поговорете. Диалога, за който споменах и в началото. Много се отучихме българите да приемаме гледната точка на другия човек и да не я разговаряме. Тоест да не стигнем до там, нека да съм оборена, нека да греша в моята преценка, но нека да я диалогираме така, че да разбера къде греша. Диалог трябва. Трябва да се седне и онова, което толкова силно се отстоява, да се поднесе на българина, на гражданина, за да разбере какво обещаваш, какво искаш да направиш. Господин Малинов, преди няколко дни, всъщност петък, ако не се лъжа, бившият премиер, лидер на ГЕРБ, Бойко Борисов, направи прогноза, че няма да се стигне до ротация, например. Не се притеснявайте, неговите прогнози, да не използвам по-силна дума, много често не се сбъдват, а много често той ги прави, за да не се сбъднат. Но в случая аз не мисля, че има опасност до местните избори и непосредствено след това. Мисля, че критичният момент за това правителство ще бъдат резултатите от местните избори, където много тежко ще се промени формулата на властта в България, не в правителството, кабинета и парламента. Независимо от резултатите,
ще има голяма промяна в полза на ППДБ, най-малкото, защото те имат много ниска начална точка. А ако спечелят в София или София и Пловдив, то това ще бъде истинска фундаментална промяна на, вече можем да кажем, топографията на властта в България. Местната власт преминава в други ръце. Тогава вече, нека само да не забравяме, ротационния принцип изисква след 8 месеца и половина да има ротация. Тогава вече този момент на ротацията, март месец следващата година, може да се окаже препятствието, което коалицията да не го премине. Защото когато една коалиция съществува, тя може да има разни трудности, но когато се види, че една от нейните съставни части губи доверие, тя може и да реши да развали коалицията. Обратно, когато пък някой от частите смята, че изпреварва вече своя партньор до вчерашен, може да се изкуши да развали коалицията. Тогава ще дойдат истинските опасности и тогава пък ще ги наблюдаваме отблизо. С това обосновавате, че всъщност може би ще се стигне до момента, в който трябва да се ротират премиерите, пък да видим дали ще се случи. Да, и се надявам да е успешно, защото това е хубав прецедент за една демокрация като българската с все още института служебно правителство, който един ден, надявам се, да махнем, разбира се, съобразно закона. Да, имахме такъв в съседна Румъния. Беше спряна за известно време ротацията заради социални недоволства. Точно така, но те се договориха, че румънците го направиха, да го кажем така, румънците го направиха, ирландците го правят вече няколко пъти, а в Израел го направиха, мисля, че и ние ще успеем. Преди да преминем към следващата тема, госпожо Вочер, изкушен съм да ви питам, защо политиците предпочитат микрофоните? Защото там идва всичко. Виждате, те предпочитат да си говорят през медиите, да си казват едни неща. Ама тези неща, които си казват през медиите, за съжаление, аз като обикновен гражданин искам да знам, когато се хвърлят във въздуха толкова много обвинения или било то сблъсъци на техните становища, после тези становища някъде изчезват. Нямам яснота за какво е тая война. А къде е проблема? Добре, обвиняваме даден човек в нещо, ма къде е после яснотата? Аз да разбера като граждани защо този човек трябва да бъде атакуван и защо не е наказан, ако трябва да бъде наказан. Микрофоните са хубави. И тук трябва да кажа, че наблюдавам в някои от по-младите политици, които излязоха на повърхността, че много обичат да се превъплащават в образи пред микрофона, да ни обещават много красиви неща, които са много контрастни на това, което се случва след това в ежедневието. И надявам се повече да си говорят помежду си, както казах, да водят диалозите, които ние после трябва да чуем със свършени факти, с яснота, кой ще бъде на този ръководен пост или кой ще ръководи другата част, кой ще е финансовия ни министър и дали има наистина заслугите да бъде. Искам да чуя ясни... Да се обяснява. Да. Добре, трябва да преминем към следващата тема, но господин Малинов каза. Политиците си имат електорат, на който трябва да говорят. И очевидно това става по този начин. Въпросът е в каква посока вървим. Какво разбрахме, какво не разбрахме след походът на Вагнер? Ще говорим след рекламите. Гледате и слушате Пресечна точка, втората ни тема. Какво следва от бунта на Вагнер и сделката, която накара лидера им Евгений Пригожин да прекрати настъплението си към Москва и да замине за Беларус? Днес кметът на Москва съобщи, че отменя режима на антитерористична операция, който беше въведен в събота в три руски области. Но ето още по темата с развитието от днес. От Федералната служба за сигурност съобщиха, че вече няма заплаха за живота и здравето на хората в Москва. Според военни анализатори обаче, бързият ход на действията от страна на службите е опит на президента Путин да демонстрира фалшиво спокойствие. Един от изводите от последните 36, а може би и 48 часа е, че руските институции, които дълго време смятахме за много стабилни и сигурни, бавно се разпадат. За последните около 500 ни видяхме, че руската военна машина не е това, което се опитваха да ни убедят, че има сериозни проблеми с нейното ръководство. Корупцията се е разпространила в армията като рак и това сега става очевидно за всички. Въпреки, че за сега кризата в управлението на Русия изглежда овладяна, опасностите остават, предупреждават анализатори. Ще наблюдаваме ли драматични промени в Русия, а и на фронта в Украина? Първо по темата ще бъде Йорданка Бекирска. Следейки това, което се случва в събота, безспорно, може би всички ние сме следяли информационните канали. Какво си мислите?
Аз ги следих и даже върнах малко назад времето и прочетох няколко статии от декември месец. И анализите, които тогава американските доклади показват, е всъщност, че Пригожин е много приближен до Кремъл. Въоръжението идва от Северна Корея. И че всъщност, да, той критикува властта по един или друг начин, но всъщност се стреми към Кремъл. Паралелно с това, обаче, в угода на политиката на Путин. И всъщност беше много интересно как от една страна изглеждаха нещата така, че той всъщност е опозиция, а от друга изключително приближен. И всъщност в резултат на това, което се случи, без никакви последствия, в рамките на толкова километри преход, които не обезпокояван, необезпокояван, да, без да бъде по никакъв начин дори възпрян с толкова многохилядна армия, някакси и веднага след това, когато се случи така, че не кой де, а беларуският президент беше този, който предложи решението и взе Пригожин там. За мен нищо неясно няма в ситуацията. Изглежда така, все едно никой не допуска, че Русия може да допусне, Москва може да допусне една такава армия да се движи без притеснение през държавата. Паралелно с това обаче, изведнъж идва решението от друга държава. И тези, които не са били включени, съответно, или са били включени, последиците за хората, за въоръжената армия, за тези наемници, няма да бъдат никакви. По принцип, ако е наистина нападение с идея да може да бъде превзета Москва, много по-решителни стъпки би следвало. Тоест, вие сте общо взето объркана от различните информации, които идват по отношение на това, и слушайки всички тези анализатори, които имат капацитета да анализират в детайли и познават цялата конюнктура, аз наистина нямам отговор за ситуацията. Но основният отзвук, който идва от Русия, без да ви подсказвам, ма не е ли, както каза и анализатор в нашето видео, че нещо се е чупило там. Да, че са преброени дните на Путин, че много скоро ще рухне, само че да не забравяме, че Путин има подкрепата не на Европа, ами на Китай, на Либия. Да. Турция. Турция играе малко, да, със странна така, роля в този конфликт. Но господин Малинов, какво се случи? Това беше един провален опит за преврат, но истински, с доста сериозна заплаха. Има няколко факта, които не са дребни. Беше атакуван конвоя. Дълго време той не беше атакуван, защото атакуването на конвоя означава да се радикализират бойците в него и да се влезе в сражение на руска земя, руснаци срещу руснаци. Кремъл избягваше, не защото беше безпомощен, изчакваше процес на преговори да разубеди не само Пригожина и командирите, като под разубеждаване, приемете, че става дума за пъстра палитра от рационални аргументи до заплаха за техните семейства. Когато се доближиха до Воронеж, там където има ядрен арсенал, те бяха директно атакувани от руската армия и се влезе в сражение и има жертви. Поне 15 човека се смята, самолет и 3 въртолета. Говори се за свалени хеликоптери. Че става дума за хеликоптери, става дума за жертви. Кратка престрелка, в която конвоят продължи. И аз съм абсолютно убеден, че ако нямаше обрат и връщане, щеше да има сблъсък между редовната армия. Отказа на руската армия под командването на Министерството на отбраната да бързо да влезе и да бомбардира този конвой, отказа беше разумен. И не е въпрос на слабост, а просто ужаса от това, което ще последва, наистина беше достатъчно сериозен. А иначе, често пъти, когато започват такива походи, от историята знаем, да не даваме примери с държави, които малко плашат, ние виждаме как самите бъдещи диктатори виждат дали населението ги подкрепя, дали властта в столицата се пропуква. В случая нямаше голяма масова подкрепа, не преминаха бойни подразделения на страната на Вагнер по техния път. В Москва не се случи нищо, Министерството на отбраната не се случи нищо. И нещата, както се казва, вътрешно се разпаднаха и приключиха на 200 км от Москва. Но за мен това беше автентичен
неинсцениран от Москва опит за преврат, който показа слабостта на Путин, показа колко крехки са нещата, независимо, че в момента Вагнер вече не съществува, а нейният лидер е в Беларус. Което всъщност е добра новина за Украина, защото тази формация беше свързана с едни от най-сериозните успехи последните 6 месеца на Русия в Украина. Аз също съм на мнение, че не е инсценировка. Прочетох даже една интересна статия в един от всекидневниците Месенджеро, които казваха и за една доста безпомощна стъпка за опит да прекъснат автострадата, по която се движи и приближава конвоя, която според мен беше наистина като да хвърлиш кофа с вода върху разгорещен момент. Но каквато и да е стъпката, при всички положения, според мен, даде много негативни точки на Путин. Путин застава в една позиция, в която се вижда, че везната е много неустойчива, много неточна. И на където и да се върви, според мен, все повече ще наблюдаваме такива епизоди в близките времена от уморени хора, от хора, които по една или друга причина, с интерес някакъв, защото аз също не си обяснявам, както и адвоката казва, че не е ясна ситуацията и няма как да бъдем наясно с тоталната ситуация, която се води с тази война. Но при всички положения вече има доста умора и при всички положения вече ще има вдигнати ръце, според мен, в много от точките, в които са разгорещени. Знаете ли, аз следейки събитията в събота, говоря за личното си усещане, си представях, бил съм в казармата, не че това може да се сравнява, разбира се, с реални бойни действия, но си представях какво руските войници, какво четат на телефоните си, какво виждат и как реагират. Ето, това е най-тъжната и как ще реагират от тук нататък. Картина, точно така. Всъщност. И там има майки, и там има братя, да, сестри и. Не, и мотивацията на самия човек да изпълнява заповедите. 21 век да се допусне това нещо е наистина. Има нещо, което в човечеството вече не е на място. Пригожин е голям герой, голям авторитет за част от руснаците, но със сигурност за тези, които са на бойното поле. И всъщност той нанесе удар в сърцето на руската пропаганда, защото сега от перспективата на проваления преврат ние не си даваме сметка как първите 12 часа той направи два записа, кратки, които точно всеки войник е видял и чул, където той директно каза: войната започна с фалшив предтекст, тя е несправедлива, Украина нямаше намерение да ни напада, бяха убити хиляди, десетки хиляди руски войници заради глупост и некомпетентност. Това е съсипващо, това го знае всеки руснак вече. Вече. Да. На фронта. Ако е така, тогава как неговата армия имаше най-много успехи в Украина? Ако той не вярва в това, което прави? Това е също добър въпрос. Да, защото тук много се изговори. Няма противоречие тук. Няма противоречие. Защото те се сражавали в някакъв смисъл. Да, войната е несправедлива, но ще бъде добре да превземем Украина. Нима виждате някакво противоречие това, ако имате, да, разбира се, руско мислене? Виждам открито противоречие. Никакво противоречие няма. Плюс това, да, там по-скоро интереса, който е свързвал единия и другия лидер в даден момент и оттам тръгваш, да, правиш това, което е угодно на другия, но... Казано грубо, ако бяха победоносни руските войски, кой ще ти гледа справедлива или не? Но когато не и когато губят, изведнъж започват да разсъждават по друг начин. И все пак говорим за частна военна формация, за която основното все пак са с финансовия стимул. Това е, това е допълнителен въпрос. Сменяме за сега темите, които безспорно са важни, но все пак, имайки предвид и времето навън, идва време за почивка. Какво се случва обаче по Българското Черноморие след рекламите? Вие сте с Пресечна точка и следва ни тема поглеждаме към започващия летен сезон. Какви непредвидени услуги оскъпяват лятната почивка? Проверка на Нова показва, че сметката за морето тръгва нагоре още преди да стъпим на плажа и преди да сме я планирали. Ето част от репортажа на Георги Георгиев в рубриката На твоя страна. След няколко дни почивка край морето в началото на сезона, сметката за Петя Аргилова се оказала доста над предварително планираното, тъй като към бюджета за хотел, храна и чадъри на плажа бързо започнали да се трупат и нови харчове. Трябва да търсиш платен паркинг, което не е никак приятно. Ако имаш някакви алергии, имаме необходимост от медицински преглед, което ти носи допълнителни разходи.
Непредвидените разходи и такси по време на лятната ни почивка стават много повече от миналото лято, а финалната сметка за морето все по-солена, пресмятат от Асоциацията за защита на потребителите. Никога не знаем по време на пъти, по време на самата почивка, какво би ни се случило. Най-често такива разходи са плащане на паркинг, медицински помощи при необходимост. Имаме едно завишение на цените спрямо миналото лято. Най-често сметката тръгва неочаквано нагоре заради разходи за колата. Имаш автомобил, имаш проблем. Проблема с паркирането е най-големия проблем на българското Черноморие. От 15 до 20-30 лева на денонощие за 24 часа може да ни струва пренощуването или престоя на автомобила на едно такова място. Хотелиери по Северното Черноморие предупреждават и за отлив на туристи заради притеснения за евентуални замърсявания на водата. Има ли реално основание за по-високите цени по морето и ще разколебяват ли те туристите? Първа по темата с коментар ще бъде Камелия Воче. Смятам, че тези действия няма да направят добра услуга на нашия туризъм. Защото този стремеж на всяка цена да се спечелят много пари веднага и бързо ще дадат един краткотраен живот на която и да било секция, в който и да било вариант на труд, който се извършва по морето. За жалост, обаче това ще изпрати хората ни отново по чуждите морета, чуждите курорти. Независимо, че човечеството въобще търпи такива промени в средствата, които се харчат навсякъде в момента по света, специално след пандемията, се правят такива хитринки и всеки един надува цените и прави желанието си по-голямо да спечели колкото може и по-бързо. Но според мен, ако се създаде една разумна перцентуалност на това, колко трябва да бъде завишаването. Да. И то да бъде в рамките от до проценти и то да се спазва от различните сфери на работа, би дало един по-добър резултат. Защото това ще трае сега, но до година пак ще бъдат по-малко туристите, които ще отидат на нашето море. Много са, според мен, точките, върху които трябва да се работи. И като качество на труда, който се дава, защото ти можеш да искаш една висока такса на един паркинг, но този паркинг в какво състояние, доколко колата там е протектирана, че няма да изчезне, както се случва често. И още много и много такива теми. Както самото обслужване, както действията на лекарите, които трябва да бъдат уважени, трябва да бъдат обезпечени с нужната заплата и с това, което те трябва да получат, да бъдат наистина подплатени с нужната позиция, която вземат, за да се грижат добре за нас, но в същото време има и много аномалии, които за съжаление са факти и ги срещаме и не се подсказват. И в репортажа ставаше въпрос за преглед от цена 90 лева, например, само и само, защото си на море. Навсякъде. Да. Ето това вече е здравната осигуровка на всеки един човек, доколко той си плаща здравните осигуровки. Като отидем в чужбина, независимо, че сме европейци и имаме платени здравни осигуровки, отивайки на един специалист, от съм паднала и съм си счупила коляното, трябва да платя специалиста и там е между 120 и 200 евро. Да, да. Има неща, които според мен там трябва да влезем отново в законите, които трябва да се променят, в санкциите, които трябва да се поставят на различни места, за да има и резултат и ясно действие на всеки един орган, който взема поста си. Добре. Госпожо Бекирска. Не е лошо все пак, че предупреждаваме с този материал и с това, което коментираме, че ако сме си планирали едни пари, май по два пъти трябва да се подготви финансово. Това не е нещо ново. Нито паркингите са платени за първи път. Общо заето човек, когато си наема хотел, проверява към него има ли паркинг, ако ще ползваш автомобил, къде той ще нощува, колко би струвало и съответно това зависи от нивото на паркинга. Дори всъщност на хотела, дори 5-звездните хотели също много често трябва да си платиш отделно паркомястото. Но това, което на мен не ми харесва е и ме притеснява повече, е отлива заради тази екокатастрофа, ако въобще може така да бъде наречено поне отзвука при нас. Веднъж оплашени хората, за съжаление, много трудно може да им се въздейства. Всеки ден се правят проверки на водата, точно всеки ден така се публикуват, че е чиста, но...
но всъщност хората не вярват но и наистина... Но вече много се говори, че се крие, нали? Много се говори. Беше скрит, да. Чернобил. Да не забравяме на кое място сме в, по отношение на редичката с... неверната информация, да, новините, да, които идват, да, до нас. Фейковете, така че, са много. Фейковете са много. Ние сме на едно от най-последните места в... А на Балкански полуостров пък сме на най-последното. По това, кое, дали така, отличаваме че, кое е вярно, кое не е. Именно нали? По това. За това става въпрос. Така че всъщност истината е, че никой не вярва и по-добре да се презастраховаш, отколкото да бъдеш изложен на някаква опасност. И това е причината в Гърция и онзи ден на кулата, например, да не можеш да преминеш с часове. Господин Малинов? Мен малко ми е трудно да вляза в темата, защото съм от Бургас и аз като ходя на морето си ходя у дома. А вие си отивате вкъщи, да. И в този смисъл искрено се чувствам на всички, които ще трябва да плащат повече. Изобщо се чувствам на всички, които за да ходят на море трябва да се готвят за хотели, за паркинги и така нататък. Така че пожелавам им просто по-хубаво, по-дълго лято. И Южното Черноморие, доколкото разбираме, пълно. Mm-hmm. А иначе за този проблем, за който споменахте, може би е добре да се наемат най-умните глави, не само в България, да се помисли как наистина се противодействие на такива страхове. Да. Защото те са ирационални, но все пак трябва да се направи нещо. Добре, благодаря ви. Нека да завършим така, за да ни остане време да коментираме и утре, веднага след новините на Нова 16.